Бихте направили обаче в парламента, защото вие казахте нещо много интересно, че вашите деца, малките, нямат достъп до телефони. Днес прочетох нещо много интересно, че средно 52 пъти на ден човек посяга към телефона си и ако 12 часа няма достъп до него, изпада в стресова ситуация, а при 24-часова липса на този телефон вече се получават депресивни състояния. Вие сте спасили децата си явно от... И ето това, което и аз, докато съм бил 4 месеца затворен и съм нямал достъп, това е причината, че ние като хора даваме най-вече личен пример и на децата, и на младото поколение. И аз вярвам, че винаги, благодарение на личния пример, благодарение на делата и резултатите, които сме показали на терен, ние можем да вдъхновим децата. Това, което ги вдъхновява, че ние лично, като по-възрастни, практикуваме това, за което говорим и съответно осъществяваме определени резултати в реалността. Така че, според мен, това, което най-вече може да се направи, е да вдъхновим младите хора, да говорим с различни организации и да предотвратим държавата да е спирачка на тези, които искат активно да действат и да помогнат за развитието и на образованието, и на различните... Вие сте представител в днешното издание на предаването на партия Величие.